Работата в офиса продължава и сега съм поканила при нас Стани Калчева. Това е най-активният брокер, който е в района, в който се намира нашия имот, за да ви сподели опит от първо лице, какво говорят купувачите, какви са техните търсени, обратните им връзки, как взимат решенията. Купувачът, когато избира жилище, подхожда емоционално. И много често емоционално е свързан с района, в който купува. Когато и брокера е специализиран като работа в този район и когато и двете страни емоционално са свързани, резултатът, разбира се, ще е изумителен. Последните години съм опознала квартал Гео Милев през очите на купувачите ми. Уют е точната дума за квартала. Много често те са млади хора с новите модерни професии, хора с възможности, които могат да работят буквално с лаптопа си от всяка точка на света. Но всички се връщат към този квартал. Предпочитат имот, който е по-скоро за ремонт, или по-скоро предпочитанията в момента са завършен имот, в който да влязат да живеят? И да се събудят. Категорично завършен. В момента, в който купувачите влязат, разходят се и видят греването на лицето, знам, че това е тяхния имот. Обаче брокера го е предначертал. Той го е видял преди клиента. Стани, сещам се за твоя купувач, който преди около година купи в този район. Да. Купи апартамент за ремонт и какво се случва с него? Все още ремонтът тече. Интересното е, защо предпочете апартамент за ремонт тогава? Защото нямаше просто такъв, като вашия, готов, направен. До каква степен акцента в обзавеждането може да откаже един клиент? Или да го привлече. Или да го привлече? Неподходящо осветление или липса на светлина, по-ексцентричен елемент? Да, идеята ми е, например, в това помещение е тъмно. Би ли ги отказало? Категорично. Реално със светлината могат да се крият дефекти, със светлината могат да се подсилват ефекти. Тъй за светлината е изключително важна. В случая не само в този апартамент, изцяло. И създава атмосфера. Как се струва това да има две големи спални в апартамента? Ние не знаем какъв ще бъде купувача, така че по-добре да предоставяме максималния вариант, приглушените тонове, това модерно топло усещане на всички цветове, това, че имаме отделна кухня. Ако щете дори отделната гардеробна, няма как да не се върна върху детайлите. Това е нещо, което има стойност на имот, който няма в момента налог на пазара.